професия. Училищата са като хората. Раждат се, за да живеят с вярата и светлината, идваща от знанието. В училището се преплитат радостните и звънливи гласове с плахите стъпки на първокласниците, с прочетена сричка и изписана буква, с научена песен и съчинен стих, с протегнатата ръка и топлите очи на учителя. В училището се създават мечти, възпитават се любов към език, народ и родина. Училището е духовно огнище. То пръска с искрите си и залива съзнание и светлина. В него е жив просветителският дух. Оставената диря е дълбока и чертае бъдещето на поколенията. Пъстър е училищният живот. Пъстри са и човешките съдби. Дълбоки извор е училището и реката на науката никога не присъхва. Стремежът за познание на Словото, природата и космоса е същност на всеки пристъпил училищният праг. Роят се учениците. Сменят се и поколенията. Идват и си отиват учители, извървели достойно професионалният си път. Някои от които вече не са между нас. Поклон. И така, от първия ден, уважаеми дами и господа, до днес, 40 години, от самото начало. Но училищата нямат възраст. Училищата са белязани с безсмъртие. Юбилеят на едно училище е повод да се заговори за неговото начало. За благородното дело на първите, както и за всички допринесли и допринасящи за развитието и успехите му. С решение номер 42 на Изпълнителен комитет на Окръжен народен съвет град Сливен от 31 май 1983 година с протокол номер 7 се обявява откриването на 11-то основно училище. А с решение номер 62 на Изпълнителен комитет на Окръжен народен съвет град Сливен от 27 юли 1983 година се оповестява, че 11-то основно училище ще носи името на писателя Константин Илиев Константинов. Сформирани са 48 паралелки, 27 начален етап, 21 прогимназиален. Общият брой на учениците е 1583. Новият колектив наброява 88 души, от които 70 учители, 38 в начален етап и 32 в прогимназиален етап, както и 18 души технически персонал. Ръководството на училището е в състав: Илия Марков – директор, Иван Кръстев – заместник директор, Елена Милчева и Венета Вълканова – заместник директор. 2 години по-късно, от 1985 до 1998 година, директор на училището е госпожа Недялка Маркова. В края на 10-та година от съществуването си в единно средно политехническо училище Константин Константинов вече се обучават 90 паралелки от 1 до 11 клас, а броят на учениците се движи между 2500 до 3000 деца. От 1998 година училището оглавява госпожа Емилия Желева и е негов директор в продължение на 18 години. А нейни помощници Цветелина Кайракова и Мария Панова. За нашето училище, за посоката, която следва то и общото ни бъдеще, давам думата на госпожа Весела Паскалева, директор на средно училище Константин Константинов. Ще поясня.
Уважаема госпожо Чиликова, уважаеми господин Марков, уважаеми родители и гости, скъпи ученици, колеги и приятели! Днес, в Деня на народните будители, когато честваме своя 40-ти рожден ден, моя е честта да говоря за посоката, която е поело нашето любимо училище. Тя на всички ни е известна. Посоката е нагоре, по стъпалата на успеха. Защото тя е като лъч, зададен със своето успешно начало през 1983 година, преди точно 40 години, на който лежат безброй забележителни точки, писани пред описани, и дали правилната посока, водеща към просперитет. Днес нашето училище има визията на иновативна европейска образователна институция, в която работим усилено, за да могат нашите ученици да получат най-доброто образование с поглед в бъдещето, за да имат криле и да постигат мечтите си, за да се поставят все по-високи цели и най-вече да бъдат щастливи. Училището ни е разпознаваемо не само в нашия град, а в цяла България. Смея да кажа, дори и в Европа. Ние сме търсен партньор за различни проекти, свързани с училищното образование. Това е благодарение на труда на всички вас, оставили сърцето си, посветили голяма част от живота си на любимото училище, защото вие сте следвали и продължаваме да следваме правилната посока – нагоре по стъпалата на успеха. В Деня на народните будители се прекланям пред всички вас, будителите, които са били в началото, които са били преди нас, защото са изградили мостове през времето и пространството, по които ние ще продължаваме да вървим в правилната посока. Чистосърдечно изказвам своята признателност към всеотдайността и професионализма на всеки един работил и работещ в нашето училище и е градил неговите устои. Аплодисменти, моля, за учителите на Средно училище Константин Константинов. Благодаря. За бъдещето ви уверявам, че ще продължаваме да се променяме. Всеки утрешен ден ще бъдем все по-добри от днешния, защото имаме високата и осъзната отговорност към нашите наследници, които имат мисията да направят света по-добър. Честит празник на всички! Уважаеми гости, тук сред нас има наш съмишленик, който е бил приятел през последните години на нашето училище, и аз ще си позволявам извън сценарий да го поканя на сцената господин Стефан Радев. Уважаема госпожо Паскалева, скъпи гости, чест е за мен да съм днес тук сред вас, да получа тази покана. За училище Константин Константинов мога да кажа, че с своята материална база и със своя преподавателски състав може да бъде комплимент за който и да е град в Европа. Радвам се, че имаме такива училища. Искаме се всички деца да могат да учат в училище като Константин Константинов. Скъпи преподаватели, и днес на Деня на будителите искам да кажа едно голямо благодаря за това, което правите. Не веднъж съм казал, че образованието е най-добрата инвестиция. И съм убеден, че ако продължавате да работите така усърдно и мотивирано и успяваме да произвеждаме качествено образование, радвам се, че в последните години на това се обръща много внимание в България, поколението, което идва и поколението, което ще дойде след него, ще живеят в една много по-богата, справедлива и силна България. Честит празник! Благодаря, господин Радев. Уважаеми гости,
на 24 октомври 2023 г. с решение на Педагогическия съвет по повод 40 годишнината от създаването на Средно училище Константин Константинов в Сливен бе учреден почтен знак, с който ще се удостояват личности, които имат принос за издигане авторитета на образователната институция. Изключително съм развълнувана, защото имам удоволствието да връча тази специална награда на тези, които са задали посоката, за които говорих в моето приветствие. Госпожа Недялка Маркова е директор на училището от 1980 Уважаема госпожо Паскалева, скъпи ученици, колеги, скъпи гости, родители, общественици. Сигурно усещате вълнението ми, но за мен е чест и привилегия да съм с вас, да имам възможност да върна в своето съзнание, заедно с вас, преживяното през годините, защото с 11-то средно училище ме свърза съдбата. Не знам как се случи, но почти половината от моя професионален път премина през това училище. Не бях сама, беше трудно, но и прекрасно. Началата може би винаги са трудни, но при нас нещата стояха колкото добре от една страна като материална база, с каква гордост посрещахме делегации от къде ли не, в това число дори от Япония и от всички страни от някогашния ни лагер. Радвахме се на това, с което разполагаме, но скоро то се оказа недостатъчно. Трябваше да се борим, да търсим пространства, да ги отвоюваме от мазета, от съседни детски градини, да се борим с недоимъка на годините, първите години на прехода и все пак да се справим. Благодаря на колегите, с които имах честта и удоволствието да работим. Там срещнах вдъхновени, удохотворени, знаещи, можещи хора, които още след първите 2-3 години показаха, че могат да бъдат един колектив, способен на основата на традициите, с предизвикателствата на времето, да чертае и прозренията за бъдещето. Голямото и огромното ни училище, преди малко стана дума, че ние надхвърлихме 3000 ученика и паралелките от 90 бяха стигнали 93, но ние бяхме едно огромно, голямо семейство. Ние с ентусиазма, с упоритостта, с всички качества, които носи един истински учител-възрожденец, успяхме да създадем такива условия за нашите деца, че те да имат най-добрата възможност за избор, да имат възможност къде, как да проявят своя ум, своя талант, своите специфични способности. Благодаря на всички, които проявиха своя творчески ентусиазъм. Благодаря за това, че не се уморихме от трудностите, че не се отчаяхме и поставихме основите на едно училище, което за моя голяма радост в момента, както чухме, е интересно и водещо не само в града и областта, а в страната и дори в чужбина. Благодаря, колеги, и хвала на тези, които започнаха и които поставяха основите.
Хвала и на тези, които продължават да поддържат традициите на възрожденците и на тези, които работиха преди тях. Хвала и на тези, които ще продължат, и новите, които ще дойдат. Българските деца заслужават най-доброто, а учителската професия е съдба. Училището е съдба за всеки човек, защото по някакъв начин се отразява на това. А за учителя е нещо много, много, много специално. Да си учител не е просто професия, не е просто работа. Да си учител е да знаеш, че си призван преди всичко да носиш качества, които можеш да раздаваш всеки ден, не само знания, а и доброта, и човечност, и вяра, и надежда, да си способен да подкрепеш, да си способен да мотивираш, да убеждаваш. Може би всички тези качества срещнаха колегите, с които работихме дълго време заедно. Благодаря им още веднъж на всички тях. Благодаря и на вас, следовниците на нашите дела. Виждам, че посоките днес са по-различни, но това не значи, че не са по-добри в някакво отношение. Ние създадохме такъв пъстър, такъв интересен, такъв разнообразен училищен живот, както са задължителните учебни часове и така са свободно избираемите, че всяко дете и всеки колега да могат да изявят себе си и да докажат себе си. И това наистина се получаваше. Оценката, разбира се, оставам за вас, но ние работим тогава, имаме право на своята гордост и няма да го мислите за самопохвалство, предполагам. Така че на всички честитя празника. 40 години не са много, но така или иначе, въпреки че училищата са вечни и вечно млади, изпълнени с младежка енергия, дух и воля, те създават история и ако тази история се надгражда, може да сме сигурни, че бъдещето на нашите деца ще бъде винаги в добри ръце, осигурено и те ще могат да се справят с предизвикателствата на новото време. Честит празник на всички! Бъдете здрави! Пропуснах да благодаря на родителите и обществениците, които проявяваха своята съпричастност и подкрепа към нас и призовавам цялата ученическа и училищна колегия да продължава в този дух, заедно с сътрудничество, с общи усилия, да съгражда и да запазва този дом на духовността, в който са съчетани и опит, и мечти, и надежди, и вяра, и много любов, и много обич, и което гарантира добрите резултати. Да пребъде любимото ни училище в бъдещето на добър час и на добър път през годините на идното. Благодаря ви за това. За забележителни точки, останали в летописа, принос има госпожа Емилия Желева и тя е следващата отличена с почетния знак, директор на училището от 1998 до 2015 година.